Здравейте, казвам се Габриела Методиева, студентка в трети курс в специалност Международни икономически отношения. В началото, това, което ме привлече към специалността, е тяхната учебна програма, както и множеството възможности за реализация и това, което ни предстоеше. Трябва да се признае, че изучаваните дисциплини изискват изключително много труд, постоянство и упоритост за изпълнението на множеството задачи, които имаме. И мисля, че това беше основното предизвикателство пред мен, да се умея да координирам всичко, за да мога да се справя отлично. Като любим предмет бих казала европейска икономика, тъй като съчетава в себе си много актуални, много текущи знания, приложими в нашето ежедневие. Не един, ами даже два специфични предмета успяха да отключат от мен доста практически знания и умения, като работа с бази данни, анализиране на статистически показатели, набор от информация. И това са конюнктура и прогнозиране на международните пазари, както и международна търговия. Музиката е изкуство. И както всяко нещо, независимо от това, музиката изисква много усърдие и много постоянство, както и ученето. И мисля, че точно това сходство, което съм открила между двете, ги прави толкова съвместими в моя живот. И да, имат много общо. В катедра МИО и бизнес най-много харесвам огромния заряд, с който нашите преподаватели ни заливат ежедневно, да ни дадат нови знания, нови умения и да ни направят наистина добри хора. На своите бъдещи колеги, които може би се двоумят дали да изберат катедра МИО и бизнес, бих казала, имам апел към вас да бъдете смели, да бъдете дръзки, да опитате и можете да бъдете сигурни, че МИО и бизнес ще ви даде такова себе си, което дори не сте подозирали, че имате.